Новините в 21 часа с мен Боряна Каменова започват. Здравейте, най-важното в началото. Социалният министър Бисер Петков подаде оставка, премиерът Борисов я прие. Светът в очакване на срещата между Доналд Тръмп и Ким Чен Ун. Увеличават заплатите на учителите с 20% от до година. Хеликоптер е паднал в района на летище Пловдив тази вечер. Към момента няма информация за пострадали, липсват и подробности за причините за тежкия инцидент. Към мястото пътуват линейки. Очаквайте подробности в рамките на емисията. Тежка катастрофа днес затвори Ришкия проход. Тир, управляван от пиян шофьор, затисне микробус с турска регистрация. Шофьорът на микробуса, който беше премазан от украинския тир, загина на място. Задържан е шофьорът на тира, който е карал с 2,81 промила алкохол в кръвта. Няма опасност за живота на настанените в шуменската болница пострадали при катастрофата днес. В болницата в областния град са настанени с различни травми петима пациенти. Две жени, две деца, както и едно бебе. Няма опасност за живота им. Проходът е затворен за движение за всички превозни средства. Всъщност тази информация, извинете, се промени. Преди малко той беше отворен. А това е поредна тежка катастрофа, причинена от украински водач на тир. Само преди броени дни загина младо семейство от Бургас. Тежката катастрофа стана на магистрала Тракия в района на Пловдив. Още теми от страната днес. Социалният министър Бисер Петков подаде оставка, а министър-председателят Бойко Борисов я прие, съобщиха от пресцентъра на Министерския съвет. В разговор с премиера Петков е заявил, че подава оставка поради, цитирам, невъзможността да овладее създалото се напрежение във връзка с исканията на родителите с деца с увреждания. Проблемите, свързани с исканията на родителите на деца с увреждания, ескалираха преди около 10 дни, когато майки организираха палатков лагер пред парламента в деня на детето. Протестът на родителите е под надслов «Системата ни убива». Те настояват за адекватни социални услуги, свързани с индивидуалните нужди на всяко дете и всеки възрастен човек с увреждания. Майките настояват и за приемане на закон за личната помощ. В разговор с протестиращите Бисер Петков обяви, че се работи по нов закон за хората с увреждания и родителите вече имат свои представители в работната група. До 30 юни Социалното министерство трябва да представи концепция за закон за социалните услуги. Преди да заеме поста в Социалното министерство, Бисер Петков беше управител на Националния осигурителен институт. Преди това е бил заместник-председател на Комисията за финансов надзор, а по-рано председател на Държавната агенция за осигурителен надзор. Междувременно от днес в Морската градина на Бургас започна безсрочен протест на родители на деца с увреждания, които издигнаха палатков лагер. Така те подкрепиха недоволството на майките в столицата срещу социалната политика на държавата. Палатковият лагер е демонстрация срещу нефункциониращата система за личен асистент и трудностите, с които всяко семейство се сблъсква в опита да издържа и обгрижва дете в неравностойно положение, обясниха протестиращите. Майките настояват за спешното приемане на закон за личната помощ и индивидуална оценка на състоянието на децата, особено на тези, навършили 18 години. Палатков лагер на родители на деца с увреждания беше издигнат и във Варна. Лагерът ще е безсрочен, докато получим това, което искаме, а то е закон за личната помощ. Индивидуална оценка на потребностите на всеки един човек с увреждане или дете с увреждане. И искаме най-накрая нашите деца да станат видими за политиците. Видим и не само с тяхните проблеми, а с начина на живот на цели семейства. От 1 януари до година стартовата заплата за учителите става 920 лева. Това предвиждат новите параметри от подписания колективен трудов договор между Образователното министерство и синдикатите. В момента заплатата на начинаещите учители е 760 лева.
Увеличението е планирано от началото на следващата година, а при добро финансово изпълнение на бюджета може да влезе в сила от началото и на следващата учебна година. С 18% се повишават учителските заплати най-късно от началото на следващата година. 920 лева ще получават на месец новите педагози, 955 лева старшите учители и възпитатели и главните ще получават 1050 лева. Преди месец и нещо правителството одобри средносрочната бюджетна прогноза за периода 2019-2021 година. Там може да видите, че този ни ангажимент е потвърден до толкова, доколкото всяка от следващите години средствата заложени за възнаграждения на учителите са 330 милиона повече спрямо всяка предходна година. Подписването на колективния трудов договор от Образователното министерство и социалните партньори беше дълго очакван от учителската общност АКТ. Иван Стоянов е заместник директор на столичното 18-то средно училище. Той е на 33 години с 10 години стаж. Посочва, че след днешния ден колегите му по-спокойно ще посрещнат летния сезон. Цялата учителска общност с надежда очакваше това увеличение, колегите няма да останат разочаровани. Със сигурност и спокойно ще могат да излезат от отпуска сега. В 4-годишната управленска програма на правителството е заложено поетапно увеличение на учителските заплати. Според изчисленията на Иван Стоянов, ако този темп се запази, началната учителска заплата през 2021 година ще е 1200 лева. Ако така се качва всяка година с около 15-18%, може би 1200 лева. Това добре ли е? Реално погледнато е добре. Аз започнах на 570-80 лева, мисля, че. А колеги, които работят тук от години и десетилетия, ме колеги, 90-те години са взимали някакви десетки левове, 200-300 лева, 150 лева. В подписания трудов договор се планира още увеличение на лекторските часове на 7 лева и 20 стотинки за допълнителен час при сегашни 6 лева. Безплатна храна в детските градини и за подготвителните групи в училищата, както и работно облекло на учителите. Плаща се транспортните разходи на учителите, които пътуват между отделните населени места, включително и до София имаме колеги, които получават средства. Така че правят се стъпки колкото е възможно и колкото го позволява и бюджета на държавата реално погледнато в тази посока. В сектора все още остава дефицитът на кадри за природните и точните науки. Според младия заместник директор, причината е, че повечето завършили с този профил се ориентират към IT-сектора. България сред страните с най-много нарушения на трудовото законодателство от държавите в Евросъюза, но в златната среда в световен мащаб. Това показва доклад на КНСБ. Сред най-честите злоупотреби на работодателите са неизплащането на заплати и неспазването на работното време на служителите. А най-честите нарушители са малките предприятия. Интересен е фактът, че се увеличават нарушенията на правата на работещите в държавните институции. 58% от държавите в Европа нарушават правата на работниците си. Това сочи статистика на КНСБ. Най-често правилата не се спазват от най-малките фирми, категорични са още синдикатите. Сред 142 държави от целия свят, България се намира в средата по нарушение на трудовите права. От 6 така, групи държави, като 6-та е най-тежката да е нарека, ние сме в трета група, т.е. в златната среда на световно ниво. Но заедно с държави в тая група, като Лесото, Мадагаскар, Шри-Ланка, Гана и така нататък, и само 4 членове на Европейския съюз, по памет ще кажа, Великобритания, Унгария, Испания и Полша, ако не се лъжа, това са 4 държави. Всички останали държави са далеч по-добре от нас. Въпреки промените в законодателството, злоупотребите, свързани с неизплащане на заплатите на служителите, продължават. За 2017 година те са в размер на 28 милиона лева, което е увеличение с 7 милиона спрямо 2016. Освен това, често се нарушава и работното време, не се заплаща извънреден труд, не се провежда задължителния инструктаж на работниците. Често вече знаете, сумираното изчисляване на работното време е тази въртичка, през която минават много работодатели и които всъщност през графиците, които правят, 8-часовия работен ден отдавна вече е изчезнал в България и тяхното задължение на 6 месеца да анулират това, което сте изработили и да ви го изплатят като извънреден труд, обикновено не се прави. Това е най-често нарушение. Нарушенията, свързани с работното време, почивките и отпуските за 2017 година са близо 18 000. Най-често те се прилагат в областта на туризма при сезонно наетите служители.
Още социални теми. По-рано днес подалият вече оставка социален министър Бисер Петков каза, че агенцията по заетостта ще предложи преквалификация и работа на миньорите от рудник Бобов дол, който ще бъде закрит до края на годината, знаете. След закриването му около 400 миньори ще останат без работа. Уведомени сме специално бюрото по труда в Бобов дол на 4 юни за това, че предстои масово уволнение на миньори от закриващия се рудник. Знаете, че от юли до края на годината около 400 миньори ще бъдат освободени от работа. Това, което правим чрез структурите на агенцията по заетостта, е да предложим квалификации и работа на освободените миньори. Надявам се, че в срещите, които днес започват и които по-нататък вероятно ще се включа, и аз ще намерим алтернатива за всички оставащи без работа. Нашата задача е да помогнем на оставащите без работа да се преквалифицират, ако е необходимо, и да им предложим чрез трудово посредничество работа. Разбирам, че и на ниво община вече вървят разговори с инвеститори с цел предложение за работа към миньорите. Това е индивидуално. За всеки, разбира се, съответно ще бъде предложено подходящи квалификации, съответно работа. А за миньорите, които отговарят на условията за пенсиониране, съгласно Кодекса за социално осигуряване, съответно те вероятно ще могат да упражнят правото си на пенсия. Във връзка с масовото съкращение на миньори, изпълнителният директор на агенцията по заетостта Драгомир Николов е информирал работниците, че към момента на територията на бюрата по труда в Дупница и Кюстендил има 230 свободни работни места, подходящи за миньорите. И още по темата. Миньори от рудник Бобов дол ще изпратят писмо до депутатите с настояване законопроекта за пенсиониране, внесен от омбудсмана Майя Манолова през януари тази година, да бъде разгледан и приет. Това стана ясно на среща между омбудсмана и рудничарите днес. Срещата беше предизвикана след новината, че и последният подземен въгледобивен рудник ще бъде закрит, а това ще лиши поне 80 души от ранно пенсиониране. Миньори от рудник Бобов дол, който е пред закриване, поискаха среща с омбудсмана Майя Манолова. Рудничарите са притеснени, че сега действащото законодателство, касаещо пенсионирането им, ще се окаже фатално за тези, които са на границата на задължителният минимум трудов стаж. Много сериозно и убедително, надявам се, моля депутатите да разгледат законопроекта, който заедно с миньорите внесохме на 8 януари тази година, който ще им даде възможност да се пенсионират по досегашния ред при навършване на 45 години и 6 месеца, а не да чакат още 12 години, за да се пенсионират. Става дума за около 80 души от последният подземен въгледобивен рудник. Не е честно правилата да се променят за последните 80 души, и то без обяснения, без разчети, с едно просто гласуване, което се е случило в последните месеци на миналата година. Ивайло Костадинов е изкарал под земята голяма част от трудовия си стаж. Ситуацията, в която го изправя закриването на рудника, за него ще окаже негативно влияние, тъй като ще трябва да чака още 12 години, за да се пенсионира. Цел живот си изкарал под земята и накрая ти два. В момента, в който едва ли не искаш да вземеш една кирлива пенсия, която не се знае, Бог знае колко ще е голема, и те накрая ти я взимат и нея. Да върнат съкращението, закона да го върнат. Това ни е искането. От Индего, ние сме неми 80-100 човека, които ни касае този проблем. Не сме 100 или 200 хиляди. Имам 18-19 години подземни и идва един момент, в който аз не мога да се пенсионирам. Трябва ни съкращение, а те промениха закона, съкращението да не важи. Намек, аз не мога да се пенсионирам, на 46 ми се пада и 8 месец с увеличение. Защото съм 79-ти набор и демек трябва на 55 години да се пенсионирам. Хората настояват тази несправедливост да бъде поправена. Сиреч, както е било и за всички останали до момента, така да бъде и за в бъдеще. Другото, което е важно и съществено, е да си получат обезщетенията, нещо, което при съкращенията, които са в момента, работодателите го гарантират, че това ще бъде
изплатено, така че те да могат да си ги получат. До този момент нито една парламентарна група и депутат не са се ангажирали с предложението за промяна в законопроекта за пенсиониране на тази група работещи. Припомняме, че преди дни стана ясно, че след закриване на рудник Бабино, това ще се случи и с рудник Бобов дол. Водещата тема от света. 7 часа остават до началото на историческата среща между лидерите на САЩ и Северна Корея. Доналд Тръмп и Ким Чен Ун са в Сингапур, където вече се състояха предварителни срещи на високо равнище между представители на двете страни. Най-ценният ефект от историческата среща между севернокорейския лидер Ким Чен Ун и американски президент Доналд Тръмп в Сингапур е, че се поставя началото на един, немислим до съвсем скоро, диалог между дългогодишни врагове. Подобна стъпка, макар и малка, е изключително ценна. Това коментира в ефира на Плюс Минус по телевизия Европа експертът по международни отношения и преподавател в Софийския университет, професор Нако Стефанов. По думите му, от спада на напрежението ще спечелят всички. И двете корейски страни, имам предвид и КНДР и Република Корея, са заинтересовани да падне напрежението на Корейския полуостров. Защото всякакъв конфликт там определено щеше да, независимо от коя страна на, на милитаризираната зона Сити, на север или на юг, щеше да пострада при всичко корейския народ. Мисля, че даже и другите съседите, които са там, една Япония, също не е заинтересован от напрежението и конфликта в една такава близка до нея зона. По същият начин, според мен, и стои въпроса и за Китайската народна република. Има обаче разминавания в разбирането на различните страни как да бъде проведено така желаното ядрено разоръжаване. Ключов фактор за постигането на мир в региона. Има пък единство на интересите на Руската федерация и на Китай, които заявиха, да кажем, че те са действително заинтересовани от спадане на напрежението и денуклеаризация, обаче забележете, на Корейският полуостров. Тук смятам, че вече има едно разминаване. В този смисъл, че американската страна в случая преди всичко говори за денуклеаризация на КНДР. А КНДР говори за денуклеаризация на Корейският полуостров. Според международния анализатор Тон Чукраевски съществува реален риск срещата да се провали заради евентуалната непримиримост и на двете страни. Има и риск дори да бъдат проведени разговори, да не бъде постигнат никакъв напредък. Има някаква непотвърдена информация, че Ким е запланувал да си замине в 2 следобед утре, което означава, което е само 4-5 часа след началото на срещата официалното, което, ако е вярно, означава, че явно не е направен особено голям прогрес, т.е. няма подготвен текст за обща декларация, може би. Какви са вариантите за бъдещето на Корейския полуостров? По думите на професор Стефанов, системата една страна, две системи, по подобие на Китай, е напълно възможна опция. Опция, от която и северът, и югът ще имат полза. Какво ще последва и какво не след предстоящата среща на високо равнище между президента на щатите Доналд Тръмп и ръководителят на Северна Корея Ким Чен Ун? По темата работи и Иво Беров. Какво се случва, това е ясно. Срещат се представителите на най-голямата демокрация на планетата Земя, поне по територия, икономически растеж и технологично развитие, Съединените американски щати и най-твърдият тоталитарен режим на планетата Земя, поне по отношение на култа към личността, концлагерите и пренебрегването на всички човешки права, какъвто е режимът на Северна Корея. Какво ще се случи след срещата обаче не е съвсем ясно. Но пък може да си припомним какво се е случвало след всички подобни срещи. През 60-те години на миналия век се срещнаха и мило се усмихваха един на друг изконни идеологически врагове. Държавният и партиен ръководител на Съветския съюз Никита Сергеевич Хрущов и президентът на Съединените американски щати Дуайт Айзенхауер. Какво последва от срещата? Хрущов се впечатли от американските царевични полета и реши да ги въведе в неразораните целини на Съветския съюз, за да даде тласък на животновътството. Като следствие целините бяха разорани, но царевицата не прихвана и животновътството си остана слабо развито. А това вече е друга историческа среща. Роналд Рейган се среща с Горбачов. Светът е стреснат, трогнат и очарован. Пеят се песни за вятъра на промяната, но промяната е временна. Съветския съюз наистина се разпада, но демократизацията на Русия се изражда в хаос и връщане към привичките на едноличния режим и тоталитаризма при Путин.
Това вече е нещо като ръкуване между брата на Фидел Кастро Раул, който тогава управлява Куба, и американският президент Обама, който явно вдига ръката си с Орлем с голяма неохота. След посещението на Обама в островната страна, санкциите срещу нея отчасти са снети, но по-късно при Доналд Тръмп отношенията между двете страни отново се обтягат, а Куба не променя комунистическата си идеология и тоталитарното си управление. Така че дори да не може да се каже какво точно ще последва след срещата на високо равнище между президента на Съединените щати Доналд Тръмп и лидерът на Северна Корея Ким Чен Ун в Сингапур, то с голяма сигурност може да се каже какво няма да последва демократизация на Северна Корея. Срещата все пак се одобрява и се посреща с надежда от почти всички световни сили по една много проста причина. Ядрената война се отменя. Или се отлага за по-нататък на друго място. Новините продължават. Пиян водач на тир удари микробус. Шофьорът на пътническия автомобил загина на място. Мъж простреля полицай и взе 4 деца за заложници в Орландо. Българи бяха блокирани с часове на летище в Берлин след анулиран полет на авиокомпанията Ryanair, както снощи ви съобщихме първи. Сънародниците ни са били свалени от самолета, който е трябвало да излети за София в неделя следобед с обяснението, че има буря. Впоследствие обаче полетът е отменен, като новата дата, предложена от компанията, е 14 юни. На сънародниците ни, които не са успели да намерят алтернативни полети да се приберат в България, е бил подсигурен безплатен хотел, но само за една нощ, обясни една от потърпевшите пътнички Ружа Любенова пред екипа ни. Около 200 пътници, от които половината българи, останаха блокирани с часове на летище Шионефелд в Берлин заради отменен полет на нискотарифната компания Ryanair от германската столица до София. Пътуващите е трябвало да излетят в 15:20 в неделя, но след дълъг престой в самолета са били свалени в чакалнята. Първоначално на сънародниците ни е съобщено, че полетът се отлага заради буря, но по-късно става ясно, че изобщо е отменен. От авиокомпанията са подсигурили безплатен хотел за пътниците за една нощ, съобщи за телевизия Европа една от пътничките Ружа Любенова. Компанията е предложила нов директен полет до София, който обаче ще бъде на 14 юни четвъртък. Затова някои от пътниците са се върнали приблизки в Берлин, други са намерили решение на ситуацията, като са заплатили полети през алтернативни маршрути, но за своя сметка. До момента никой нищо не казва. Аз ще летя утре в 7:25 за Букурещ. А от там нататък ще си търся някакъв превоз вече за България. Колко време ви казаха, че може да останете в хотела? Само една нощ. Тоест да разбирам ли, че всеки трябва да се спасява самостоятелно? Точно така, спасение е поединично. Две служителки се опитваха да намерят за всеки един някакъв алтернативен начин да се придвижи. Имаше такива екзотични дестинации, като например през Мадрид за София днес, със 7 часов престой в испанската столица. Невероятни неща, които не устройваха хората. При подобни случаи потерпевшите пътници трябва да пазят всички документи за направени допълнително разходи, с които да претендират пред превозвача за връщане, поясни Игнат Арсенов, председател на Европейския потребителски център. В случая става въпрос за анулиран полет, ако е така, това означава отменен полет, пътниците имат право на избор да се откажат въобще да пътуват, си получат парите обратно или да бъдат премаршрутирани възможно най-скоро, на следващия след 2-3 дни, когато всъщност има възможност за превозвача. Във всички случаи, ако си избрали премаршрутиране възможно най-скоро, за целият период, независимо дали то е 2 дни или 2 седмици, превозвачът трябва да оказва тези грижи. Съответните нощувки, транспорт до летището, храна и напитки, т.е. закуски, обяд, вечери, съответни на периода, на колкото те ще изчакат самия самолет. Ако отмяната на полета е по вина на превозвача, той дължи допълнително обезщетение на пътниците в размер от 250 до 600 евро за причинени неудобства. Но ако полетът е анулиран не по вина на компанията, такова обезщетение не се дължи. И още, ако се откажем от предложените от компанията алтернативни маршрути, ще ни бъде върната само цената на билета и няма да имаме право на допълнителни грижи като хотел, храна и напитки. И още един подобен случай в днешния ден. Бургазли и туристи на път за Слънчев бряг останаха блокирани на летище Бергамо в Италия, след като авиокомпанията Ryanair отмени полета им за България, информира сайта Бургас Инфо.
Трябваше да се върнем в България днес, но ни съобщиха, че ще можем да се приберем чак утре. Поне 50 души сме, сред нас има както бургазли, така и туристи, разказаха пътниците, които чакат на летището. Осигуриха ни хотел и утре ще пътуваме до Пиза, а оттам за София споделиха още хората. Те не знаят каква е причината за отменения полет, а това сериозно обърква плановете им. Връщаме се отново към международните теми. Мъж простреля полицай и взе за заложници 4 деца в жилищен комплекс в Орландо, щата Флорида. Полицаят от местното полицейско управление се озовал на анонимен сигнал за домашно насилие в жилищен комплекс около 23 часа и 45 минути местно време, когато отишъл на място, заподозреният започнал да стреля по него. Полицаят е сериозно ранен, но най-вероятно ще оцелее, разказаха властите пред журналисти. Заподозреният обаче е задържал за заложници в апартамента си 4 деца на възраст от 1 до 12 години. Най-вероятно част от децата са негови, а друга част от 4-те деца са били на жената, с която той е живеел и с която е имал скандал. Именно тя най-вероятно е повикала и полицията, като информацията не е официално потвърдена. Екипи на спецчастите преговарят с похитителя. На среща между ръководителите на страните Иран, Русия и Казахстан беше потвърдено спазването на ядреното споразумение между Иран, Германия, Европейския съюз и 5-те основни членки на Съвета за сигурността на ООН. На пленарна сесия на форума на Шанхайската организация за сътрудничеството лидерите на трите страни изразиха твърда позиция, че сделката, която осигурява на Иран по-малко икономически санкции срещу намалени количества обогатен уран, трябва да се запази. Държавните лидери на Иран, Русия и Казахстан потвърдиха, че ще прилагат условията по иранското ядрено споразумение. Това стана на пленарна сесия по повод 18-та среща на съвета на страните членки от Шанхайската организация за сътрудничество в град Циндао, източен Китай. Моята страна е изпълнила всички условия по сделката. Вече 11-ти път Международната агенция за атомна енергия проверява това и потвърждава, че сме изрядни относно спазването на споразумението. Всички страни по него са длъжни да премахнат санкциите срещу Иран, както пише в споразумението. Те трябва да осигурят пълна подкрепа на Иран при изпълнение на сделката. Иранският президент каза, че страните от ООН трябва да се придържат към резолюция 2231 от 20 юли 2015 година, която подкрепя международното ядрено споразумение. В началото на миналия месец Съединените щати се оттеглиха от сделката, предизвиквайки смут на международната политическа сцена. На пленарната сесия в Циндао руският държавен глава заяви, че е обезпокоен заради напускането на Съединените щати. Не може да не безпокои то, що сейчас происходит вокруг. Разбира се, не може да не сме разтревожени. Оттеглянето на Съединените щати може допълнително да усложни ситуацията и да внесе нестабилност. Русия подкрепя безусловното и постоянно придържане към ядреното споразумение. Президентът на Казахстан Нурсултан Назарбаев подкрепи руския президент, като каза, че страната му призовава за придържане към условията на ядрената програма на Иран, договорени в международното споразумение от 14 юли 2015 година. То включва Германия, Европейския съюз и 5-те постоянни членки на Съвета за сигурност на ООН – Китай, Франция, Русия, Великобритания и Съединените щати. И още от света. Италия отказа да приеме на територията на страната си хуманитарен кораб, превозващ над 600 мигранти. Това очаква на реакция на новото италианско правителство, оглавявано от премиера Джузепе Конте. Лидерът на крайно-дясната партия Лига Матео Салвини, който е и външен министър, категорично отхвърли възможността мигрантите да бъдат приети в страната. Още преди встъпването си в длъжност, популистското италианско правителство обеща да намали потока от мигранти към южноевропейската страна. Салвини даде за пример Франция, Испания и Малта, като страни, които отказват да приемат мигранти и се обяви твърдо против трафика на хора. За последните 5 години в Италия са пристигнали повече от 600 000 мигранти по море от Африка. Напоследък броят им намаля, но през лятото потокът може да се увеличи. Реакцията на Италия спрямо мигрантите изглежда е единна, с изключение на град Неапол,
Местните власти там изразиха готовност да приемат бежанци. Във Великобритания хиляди жени излязоха на тържествено шествие по случай 100 годишнината от установяването на правото за гласуване. В Белфаст, Единбург и Лондон отбелязаха приноса на пионерите на суфражисткото движение, което през 19 век започва битка за избирателните права на жените. Хиляди жени в Белфаст, Кардиф, Единбург и Лондон се събраха, за да отпразнуват правото на жените да гласуват. Те бяха облечени в цветовете на суфражистското движение, което в края на 19 век започва борба за избирателните права на жените. На масовите градски шествия жените носеха дрехи в зелено, бяло или лаво. На протеста присъстваше и Хелън Панкхърст, правнучка на Емелин Панкхърст, ръководител на суфражистското движение във Великобритания. Това е нещо много важно за всички нас, истинско и незаменимо наследство. Аз нося фамилията на Емелин, но толкова много жени тук имат подобни истории и могат да се припознаят в борбата за равни права. Много дами ми споделят, че техните майки и баби са ги карали да гласуват, за да уважат жертвите на тези, които са се борили за избирателните права на жените. Това е толкова радостен момент. И все пак знаем, че има още какво да се направи в посока на борбата за равноправие. Събитието беше подкрепено от арт-програмата 1418 Now и благотворителната организация Artishock, която създава публично изкуство в Великобритания. Около 100 жени са работили в партньорство с общностите на 4-те града за изготвянето на банери за провелите са тържествени маршове. Но края остава да видите още. Преговорите за името на Македония са на финалната права. 167 000 младежи нито учат, нито работят, докато бизнесът не може да запълни свободните си работни места. Министърът на външните работи на Гърция Никос Кодзиес е пристигнал в кабинета на премиера Алексис Ципърс. Гръцките народни представители очакват насрочения телефонен разговор между премиера на Гърция и македонския му колега Зоран Заев. Според дипломатически източници, решението на спора за името на Македония ще се разреши до края на деня. Разговорът за финализиране на споразумението трябваше да сложи край на въпроса още преди десетина дни. Официални представители на двете страни са обсъдили през уикенда отворените въпроси и са постигнали напредък, като Македония е предложила, цитирам, творчески решения по въпроса за идентичността и езика. Държавният секретар на Съединените щати Майк Помпео изрази увереност, че добрите отношения на страните от G7 ще продължат да се развиват успешно, въпреки противоречията, които възникнаха след като президентът Тръмп повиши вносните мита на някои европейски стоки. Държавният секретар на Съединените американски щати Майк Помпео заяви, че отношенията между неговата страна и страните от G7 – Великобритания, Германия, Италия, Канада, Франция и Япония, които заедно изработват около 65% от световния брутен вътрешен продукт, няма да пострадат от временните противоречия. Преди срещата на президента Доналд Тръмп и водача на Северна Корея Ким Чен Ун на специален брифинг в Сингапур, Майк Помпео каза: нямаше да бъдем тук и нямаше да се възползваме от тази историческа възможност без дипломатическата работа, която свършихме заедно с европейските си съмишленици. Президентът Тръмп е водач на една много широка коалиция, която включва нашите европейски партньори, същите тези страни от G7, за които става въпрос и които ни помогнаха да стигнем до тук. Очакваме те да ни помагат и в бъдеще. В една връзка винаги има противоречия, но аз съм сигурен, че отношенията на страните от G7 са стъпили на здрава основа и ще продължат да се развиват и в бъдеще. Не се съмнявам в нашата способност да продължим да правим това, което е необходимо, за да укрепим нашите отношения и да постигнем успех при преговорите си с Северна Корея. Противоречията между Съединените щати и останалите страни от G7 настъпиха, след като Доналд Тръмп реши да наложи нови, по-високи митнически тарифи за някои европейски стоки. Стъпка, която накара политици и наблюдатели да заговорят за търговска война между Европа и Съединените щати и за G7, като за G6 плюс 1. Европейски предприемачи пресъздадоха сесия на Европейския парламент в София, на която обсъдиха основните приоритети и предизвикателства пред бизнеса. Държавите от Асоциацията на европейските търговско-промишлени палати, Европалати, са внесли в Европарламента декларация, в която са разписали основните си права.
Европейски предприемачи от 44 държави застанаха на местата на депутати от Брюксел и пресъздадоха сесия на Европейския парламент в София, в която обсъдиха ключови приоритети от икономиката, търговията и инвестициите. Всички държави от Асоциацията на европейските търговско-промишлени палати са внесли декларация пред Европарламента, в която са разписали своите права. Всичко, което е нужно на предприемача, много от нещата са валидни и за България, разбира се. Ще маркирам само най-важните, които и България засягат. Това е намаляване на административната тежест, това е правото на предприемача да разполага, след като си е платил данъци, с добре квалифицирана и подготвена за неговите нужди работна сила. Това е лесното преминаване на границите и много други неща, които са ежедневието на предприемача. Всеки ги приема за добре известни, но е хубаво да се разпишат. Едно от най-важните неща за бизнеса е развитието на цифровите технологии и умението на квалифицираната работна ръка да борави с тях, тъй като след 2020 година в 8 от 10 професии ще се изискват дигитални познания. Много, много е важно Европа да не бъде догонваща, Европа да бъде в крак с тенденциите, в крак с технологиите, ако не изпреварващи, но в никакъв случай догонващи. И затова като част от усилията за единния пазар, единния цифров пазар е много важна част от приоритетите и на нашето председателство. Европалати обединява 46 европейски държави, чието предприемачи работят заедно. Председателят на асоциацията казва, че приоритетът на българското европредседателство, свързан с развитието на Западните Балкани, е важен за бъдещето и на европейската икономика, а границите пред бизнеса на Стария континент не признават географски или исторически конфликти. Трябва да имаме бъдеща перспектива за страните от региона, защото те са част от европейското семейство. И в Европалати те работят заедно една с друга, разбира се. Така, например, няма никакви противоречия между представители на Сърбия и Косово. Това означава, че икономиката събира хората заедно. Може да събере организации на едно място, да води до нещо полезно. Европейските предприемачи са категорични, че едно от основните предизвикателства пред тях в международен аспект е Брекзит. Те изразиха надежда, че макар и извън общността, Великобритания ще остане част от икономиката на Европейския съюз. Специалисти с математическо и техническо образование, от това ще има недостиг на пазара на труда през следващите 10 години. На конференция, посветена на темата за връзката между бизнеса и образованието, министърът на просветата Красимир Вълчев подчерта, че се очаква и голям недостиг на преподаватели по математика и физика, а те, според проучванията, са едни от най-високо платените. От своя страна вице-премиерът Томислав Дончев постави акценти върху високия процент на младите, които нито учат, нито работят. Младежите у нас от 15 до 24 години, които нито учат, нито работят, са над 167 000. Така България се нарежда на едно от последните места в Европейския съюз с най-висок процент на неработещи млади хора. У нас те са 22% при средно за Европейския съюз 13%. На пресконференция в София акцент беше поставен именно върху връзката между образованието и бизнеса. Къде в държавните политики, включително и тези в социалната сфера, ние имаме дефекти, за да позволяваме тя да позволява системата, социалната политика, да имаме хора в активна възраст, които биха могли да се реализират на пазара на труда и да не го правят. Дигитализацията е един от главните приоритети за образователната система, допълня още вице-премиерът и постави акцент върху квалификацията на работната ръка. Колкото по-квалифицирана работна сила, толкова по-висока добавена стойност в икономиката. Толкова по-високи заплати, толкова повече данъци. Толкова повече шанс да се правят ефективни публични политики. Ако искаме да сме конкуренция, ако искаме да сме гравитационен център, който привлича хора, ние не трябва да свършваме темата само с задържането на тези, които са тук, а включително и борбата да привлечем нови. Привличането на тези хора, които мислят, че могат да намерят реализация тук. И това са от 1,5 милиона до 2 потенциал, загуба за България, хора, които напуснаха нашата родина през годините. Тясната връзка между образованието и пазар на труда ще спомогне за решаване на проблема с недостига на кадри. Той е особено сериозен при техническите специалности, а те според проучване са едни от най-високо платените. Недостиг се очаква да има и при преподавателите по химия, физика и математика.
Днес обаче пазара на труда ни казва друго. Показва ни, че професиите, които изискват техническо професионално образование, имат по-високи възнаграждения, отколкото тези, които имат дори висше образование в някои специалности. И тази разлика ще се увеличава, ще се задълбочава заради простия механизъм на търсенето и предлагането на пазара на труда. Имаме и очакваме още по-остър недостиг на учители по математика, химия, физика, които са едни от най-така незаслужено ниско търсените професионални направления. Достатъчно е да погледнем рейтинговата система и да видим, че това са професионалните направления с най-високи доходи, след като бъдат завършени. Друг проблем, пред който е справено Образователното министерство, е отпадането на деца от училище и неграмотността сред подрастващите. От своя страна, кметът на София Йорданка Фандъкова заяви, че в столицата, в една от гимназиите, ще бъде открита паралелка по каменоделство. Идеята е учениците, придобили този занаят, да помагат в поддържането на паметниците в София. И спорт, един от фаворитите за титлата на световното първенство по футбол Бразилия, кацна в Сочи. В неделя пък в Москва беше открита фен-зона за Мондиала. Доста отбори участници на Мондиала в Русия пристигнаха в базите си. Националният отбор на Бразилия също вече кацна в страната домакин. Селесао пристигна посред нощ в Сочи, където тимът ще бъде базиран по време на световното по футбол, което стартира на 14 юни. За вторник е планирана открита тренировка на Неймар и компания на стадион Юг Спорт, като интересът сред феновете е много сериозен. По традиции бразилците бяха посрещнати с хляб и сол от девойки в носии. Бразилия в група с Швейцария, Коста Рика и Сърбия, като в първия си матч излиза срещу швейцарците на 17 юни в Ростов на Дон. Междувременно внушителна фен-зона за световното беше открита в руската столица Москва. Събитието се състоя в неделя, като дъждовното и хладно време не успя да помрачи слънчевото настроение на посетителите. Организаторите бяха подготвили специален концерт за стотиците фенове, които бяха дошли. В него, освен различни изпълнители, кратка изява имаше и талисманът на Мондиала Вълкът за бивака. Британският певец Роби Уилямс и оперната дива Аида Гарифулина ще вземат участие в церемонията по откриването на световното в Русия. Тя ще се проведе на 14 юни преди първия матч между домакините от Русия и Саудитска Арабия и ще започне в 17:30 българско време. Шампионатът ще продължи до 15 юли. А Москва ще е домакин на 12 двубоя. Накрая се връщаме към темата, с която започнахме новината от последния час. Военен хеликоптер е паднал в района на летище Пловдив тази вечер. Летателната машина се е носила на височина около 20 метра над земята, когато изведнъж се отправила стремително надолу и се е разбила в нивата до военното летище. Вследствие на удара хеликоптерът се е възпламенил. Около 4 линейки и пожарни коли са на мястото. Хеликоптерът продължава да гори, предава Трафик Нюс БГ. Все още няма информация за жертви и пострадали. Не е известно и колко души е имало на борда. 3 линейки са излезли от пределите на летището в Крумово, като в тях са превозвани пострадалите. Районът е отцепен заради опасност от взрив. Още една пожарна се отзовала на мястото, като към момента видимите пламъци са овладени. Има и хора, които чакат свои близки и роднини да кацнат с полети от Лондон и Бергамо. Видях как пада, стана мигновено, завъртя се и падна. Властите реагираха бързо, дойдоха линейки и пожарни. Това разказа пред репортер на Трафик Нюс жена от Ямбул, която чакала майка си да се прибере от Англия. Междувременно самолетът от Лондон не е получил разрешение да кацне на летището и се е пренасочил към София. Това е информацията, с която разполагаме към момента в емисията в 10 часа. Очаквайте още подробности. И накрая отново важните теми от днешния ден накратко. Социалният министър Бисер Петков подаде оставка, премиерът Борисов я прие. Светът в очакване на срещата между Доналд Тръмп и Ким Чен Ун. Увеличават заплатите на учителите с 20% от до година. Пиян водач на тир удари микробус. Шофьорът на пътническия автомобил загина на място. Мъж простреля полицай и взе 4 деца за заложници в Орландо. Преговорите за името на Македония са на финалната права. 167 000 младежи нито учат, нито работят, докато бизнесът не може да запълни свободните си работни места.
Така се разделяме. Спокойна вечер.